Уважаеми господин Председател, уважаеми народни представители! Уважаеми господин Председател, взимам думата по процедурата за начина на водене, за да изразя несъгласието на ДПС с начина, по който се неглижира внесеното от нашата парламентарна група на 2 февруари искане за изслушване на вицепремиера Асен Василев за Националния план за възстановяване и устойчивост и за оперативните програми от новия програмен период. Вече един месец това изслушване не намира място в дневния ред на парламента. И за този период необходимостта от такова изслушване не само не отпадна, а напротив стана още по-наложителна. Декларация от парламентарната трибуна, ние от ДПС вече изразихме безпокойството си от включване на проекти в плана, без да има концепция за реформи в сферите, към които тези проекти се отнасят, и без те да са позиционирани конкретно в тези концепции, съответно взаимно обвързани с останалите мерки в концепциите. Представянето на набързо организирано импровизирано обществено обсъждане неотдавна на някои от проектите, включени от настоящото правителство плана, провокираха повече въпроси, отколкото дадат отговори. Някои от тези проекти дори породиха съмнения, изразени по време на самото обществено обсъждане от участниците в него, дали дадени проекти не са включени специално заради конкретни изпълнители. Сериозни притеснения поражда и липсата на информация и анализи за социалните и икономическите последици от реализацията на някои проекти по плана. Закъснението в подготовка на оперативните програми за настоящия програмен период 2021-2027 година вече е огромно. Тече втората година от този период, като и тя се очертава да е нулева за България. Няма никаква информация за степента на готовност по тези програми и за това кога може да се очаква Европейската комисия да одобри споразумението с България за тяхната реализация. За пореден път ние от ДПС призоваваме за провеждане на дискусия в Народното събрание за плана и за оперативните програми, при която да се постигне надпартиен национален консенсус за защита на националните, приключвам, интереси на България чрез съответните проекти. Това изисква отговорно политическо поведение. Това съответствие на заявката за нов стил на управление, ако действително има желание тази заявка да бъде изпълнена със съдържание, а не просто декларация за печелене на избори. Очакваме да бъде включен дневния ред изслушването. Благодаря. Благодаря ви, господин Чакъров. Действително е така. Просто законодателната програма в този месец беше доста натоварена, най-вече заради трите бюджета, които трябваше да приемем, но имам предвид изслушването на министър Василев.